Започваме с трето място при децата. Вашите силни аплодисменти за трето място, Алекс Петров. Алекс, къде е? Ето го Алекс Петров, трето място за него. Алекс, заповядай при нас. Заповядай на столовичката, трето място за теб, аплодисменти за Алекс. Втора позиция за Валерий Михалев. Ей, сега дойде твоето време за столбичката. Заповядай тук. Това е поощрителна награда за правия джет, за първия стар. Затова ти я дадахме този медал. Да. Аплодисменти за Валерий. Така. И първо място шампион при децата Антон Горещилов. Аплодисменти за Тони. Чакваме го на столбичката. Аплодисменти за прекрасните деца. Това са нашите призьори при децата. Отиваме към категорията жени. Now we are going to result runabout woman. Трето място за Маги Щарбанова при жените. Third place for Маги Щарбанова. Аплодисменти за Маги. Заповядай. Честито! На втора позиция в категория жени Михаела Турко. Second place from Romania, Михаела Турко. Благодарим на гостите от Румъния за тяхното участие. Thank you, Romanian guys. Congratulations. Второ място за Михаела Турко. И първа позиция, шампионка при жените, Йоана Горещилова. С 4 първи места в различните гонки. Аплодисменти за Йоана. First place in Runabout Woman, Йоана Горещилова from Bulgaria. Браво, Йони! Още веднъж. Още веднъж аплодисменти за нашите дами. Big applause for the ladies. Трето място, фристайл. Радо Давидеско от Румъния. Third place in freestyle. Радо Давидеско from Romania. Румънците обраха фристайла. Изложихме се този път. Другата година се поправим. Congratulations, third place. Аплодисменти още един за Радо Давидеско, трето място в фристайл. На втора позиция Дени Делиман, също от Румъния. Second place for Дени Делиман from Romania again. Аплодисменти и за Дени, второ място. И на първа позиция шампион в фристайл Марсел Бутуза. Абсолютно безапелационно, без никакво съмнение. First place for Марсел Бутуза from Romania again. Преди обаче да ги изпратя по изменти, една специална купа за Антонио Кацова. Тя ще бъде връчена от Тодор Христов. Антонио, where are you? Купата е Freestyle Light for Antonio from Greece. Аплодисменти и за Антонио. Ето ги фристайлерите, които ни радваха с прекрасни неща през изминалите 3 дни. Third place for Марио Михалев in Jet Ski Man. Аплодисменти за него. Марио, заповядай тук. Трето място за Марио Михалев. Джетски и мъже. На втора позиция е Алекс Петров. Заповядай, Алекс. Втора позиция за Алекс. Second place for Алекс Петров from Bulgaria.
Тук се отсранихме, само българи сме. Това няма го превеждам. Така, и на първо място шампион при мъжете Димитър Данов. Митко, заповядай. Супер стабилно каране и в двата дни. Първо място за Димитър Данов, джетски мъже. First place and champion Димитър Данов from Bulgaria. Купите високо. Това шампанско може и после. Няма ми се да съдим, когато отворите после. Трето място Станислав Вуков, Рънавалът експерт, стоп. На втора позиция Никос Мезитис от Гърция. Един уникален състезател, който правеше няколко модата подвете и ги печелеше, не знам наистина как го прави. Second place for Никос Мезитис from Greece. И първа позиция, шампион в Runabout Expert Stock, Христо Старбанов с 4 първи места в 4-те мотота. First place for Христо Старбанов from Bulgaria. Champion in Runabout Expert Stock. Аплодисменти за тези бързи мъже. Така, Runabout Stock, 118, the next category. Трето място Валентин Захариев, поисменете за Валио. Браво на Валио, third place for Валентин Захариев from Bulgaria. Ето го Валио. Супер успорено с нашия гост от Сърбия, но все пак. Чакай, още не. Знам, че искаш да дойдеш да ми вземеш микрофона. Шуки по-късно. Ето сега втора позиция за Велко Сокало. Нашият прекрасен гост от Сърбия, президент на Балканската федерация по джетски. Един уникален човек и състезател, който не ни остави да скучаем в изминалите 3 дни. Поисмете за Велко Сокал от Сърбия, второ място. Second place for Велко Сокал. И на първа позиция, абсолютно безапелационно, Никос Мезитис from Гърция. Български, английски, шайде се усещахме. Ето го Никос. Медалист в две категории. Шампион, first place for Никос Мезитис from Greece. Сърбия, Валя, добре, че ти отстрани тук България. Сърбия, Гърция и България на почета столичка в Балканско първенство по изменети момчета. We are finished with the Runabout Pro. Third place for Марио Михалев. Трето място за Марио Михалев от България. Между другото, от 8 години се така седим този спорт. Наистина, може би тук на това Балканско беше най-оспорената битка в тази категория с много участници и интрига до края. На втора позиция Йордан Николов, също от България. Second place for Йордан Николов. Данчо, чакаме те тук. Както ви казах, супер оспорно беше в изминалите два дни. Прекрасно състезание от страна на тези мъже. Второ място за Йордан Николов, Runabout Pro. Second place for Йордан Николов. И шампион в Runabout Pro, Кристиян Киров, отново от България. Шампион и Runabout Pro, Кристиян Киров, от България. След супер отпорно състезание, Кристиян, е време вече да предаваш тафетата на малкия, стига го мъкни по тези столбици и така. А поисмете и за Кристиян, кой стана шампион в тази категория. Това са тримата призьори, аплодисменти за тях в категорията Runabout Pro, най-бързите мъже тук на състезанието. Big applause for the Runabout Pro. Пак. Дани Диния! Ай, сега вече време се оправим. Благодарим още веднъж за прекрасната организация на всички фенове хора.